Продължаваме с темите извън футбола. Българските състезатели Тодор Христов и Зорница Тодорова преминаха успешно административните и техническия преглед преди утрешния старт на рали Тунис. Надпреварата в Сахара започва в южната част на Тунис и за 6 дни изпясъците предстои да бъдат преминати над 2000 км. Тодор Христов се състезава с АТВ Канам, както и на Дакар, а Зорница с КТМ. На старт ще застанат много от фаворитите, познати ни от Рали Дакар. Българите ще трупат опит за предстоящия старт през 2012 година.